Дали експерт с 30 години опит ще познае прахосмокачките в магазина му само по звука? Това е прахосмокачка Miele Complete C3 Cat and Dog. Това е Roventa Silence Force, която струва 599 лева. А това е Philips FC9332. Сега ще разместя прахосмокачките, за да не може той да знае реда на пускане. Пускаме прахосмокачка номер 1. Прахосмокачка номер 2. Номер 3. Кажи сега какво мислиш от 1 до 3. Номер 1 Philips. Номер 2 Roventa. Номер 3 Miele. Твое дясно е първата. Какво ги позна? Всяка марка си има собствено звучение. Щом успявам да разпозна добрата прахосмокачка само по звук, значи мога да ви гарантирам за правилен избор на гапурен във вашия дом.